Какво е по-различното в усещането да тръгваш на турне в България и да тръгваш на турне в Америка? Какво си казват хората? Може да не ходиш в Америка. Откъде да знам какво си казват хората? Защо да е негативно? Но така или иначе... Защо да е негативно, бе? Защото знаеш, че колкото хора ни харесват, толкова хора и не ни харесват. Добре, ама защо трябва да има негативно? Защо трябва да... Защо го говориш това нещо? Като пък за Бербатов. Бербатов, защо толкова много имаше някакви лоши, негативни, неприятни и някакви оценки за Бербатов? Той играе в Манчестър Юнайтед, бе. Ние отиваме в Америка, защото това е частен, личен, индивидуален проект. Аз не се отивам с пари на външно министерство или на културното министерство. Да правим каквото трябва, да става каквото ще е.